Ето и днеска на 29 вечерта. Престани, че отива Чопи, че пусне тама жалба срещу тебе. С всичките ти записи престани, като си луд, отивай да се лекуваш, Шурко. Те и без това Ето тама вижте те как знаят, че ме си обижда луд. Гергина. Отивай да се лекуваш, остави ни на мира, че чак немски говориш. Остави ни вече на мира, че изпращам всичките ти записи. Престани вече, никой не иска да се занимава с тебе, ти като си луд, никой не иска да се занимава с тебе. Остави ни на мира, Урко, че никой няма да ти прости после. Ето, продължаване. Ich habe schon Anzeige gemacht mit с ваши записи срещу от началото до края. Всичките записи съм ги предал на полиция. И съм казал всичко какво правите тук криминални работи. Ти си днеска какво се закамваш на мене, аз така направих. Прощавай, ама така е. Истината трябва да е